Въпрос номер 6. Вярно ли е, че преди седмица си правила секс с момче само 3 години по-голямо от сина ти? Да. Вашият отговор е... истина. Това беше шестия искрен отговор, който ти носи 2500 лева. Аз искам да питам Пламен, знаеше ли за тази изневяра? Да. Да? Да. Кога разбра? Преди 4-5 дни. Тя ли ти призна? Да. Защо според теб го направи? Тя отговори на един въпрос, на който създа. За това, че те обича, смяташ, че ти е признал? Да. Защо тогава го е направил? Човек някой път изпада в такива моменти и може би така е решила.